massive béton. Здравейте от новожаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия, за да проследим и второто полувреме на изключително интересния четвърт финал в турнира за Купата на България по хандбал при мъжете между символичните домакини от Спартак Варна и цяло в бял спортен екип и шампиона и носител на трофея Локомотив в червено-черно. Съди на тази среща са Младен Белов от Добрич и Гани Караджов от Горна Оряховица, делегат на Българска федерация хандбал Митко Добрев, също от Добрич. Ето и тези, които започват в втората част на вратата за Спартак с номер 12 Ерсин Хусейн, 3 Йордан Попов, 4 Живко Димов, 7 Мартин Тодоров, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов и 22 Делян Илиев, наставник на Спартак Веселин Станков. Това е първият серийски сигнал за второто полувреме. Срещу тях в червено-черно Локомотив на вратата с номер 1 Ивайло Костов. След отличните намеси на неговия колега Михаил Пенев, който отчая буквално хамбалистите в бяло. Останалите 30 Станислав Добре, 24-ти Тансерио Сню, 23-ти Пен Чорачев, номер 55 Бранимир Балчев, 20 Костадин Иванов и 99-ти Теодор Димитров, наставник на тима Чавдар Чернев. Продължителна атака тук за Спартак. Да видим сега как ще реагират. Продължава атаката на хамбалистите в бяло. 9 метра отхвърляне. И след като цели на два пъти гредите, топката удари в гърба Ивайло Костов и Димитър Стоянов се разписва. Първи негов гол, 11 на 12. Разликата е само едно попадение. След като на няколко пъти Локомотив дръпна напред. Спартак успя да израми дори поведе в минута преди края с 10 на 9, но в крайна сметка железничарите се оттеглиха на почивка с 2 гола преди на 12 на 10. Сега да видим как ще се развие тази атака. Добро изпълнение на Тансерио Сню, добра намеса и на Ерсин Хюсейн, контратака. Димитър Стоянов изпусна топката в последния момент, опита се с добавка да стане попадението и това не се получи. Балчев сега. Добра намеса и игра в защита на Георги Стоянов. Радостното, че продължава, както завърши и първата част, изключително зрелищно и спорно, въпреки многото грешки за тези от вас, които са пропуснали първите 30 минути нашето пряко предаване. Отлична атака сега през пилота Костадин Иванов, който бележи втори гол, прави резултата 13 на 11 за носителят на трофея. Прекрасен Михаил Пенев и прекрасен Ерсин Хюсейн. Със сигурност огромна заслуга за да остане тази интрига и изключително много грешки в атакуващ план и на двата отбора. Сега по крилото Ивайло Костов добре затвори ъгъла. Делян Илиев много неубедителен. Все още не се е разписал. Плахо подходи. Без самочувствие и видяхме резултата. Балчев сега търси позиция. Намери я. Пети негов гол. Най-резултатният е на той. Срещу Живко Димов на Теодор Димитров и той ще бъде отстранен за 2 минути. Такова е решението на Младен Белов. Не са съгласни с отборниците на Димитров, но това е решението. Да видим сега Делян Илиев дали най-сетне ще открие головата си сметка. Възможност от 7-метровата линия срещу Ивайло Костов. Остана е после 12 на 14. Okay.
така ще бъде почистена настилката, за да бъде подновена играта. Продължаваме с атака на Локомотив. Пенчо Рачев. Вече имаме и персонално опека за Бранимир Балчев, който е пазен лично от Мартин Тодоров. Така че повече пространство за двата отбора. Петима на петима. Сега получи Балчев топката. Отново плътно до него е Мартин Тодоров. Хлъзна се Балчев. Отново прекъсване и трябва да бъде почистена тук на стилката. Така, безпрямо времето, разбира се. Пета минута от началото на това второ полувреме. Ще припомня за тези от вас, които по-късно са се включили в нашия ефир, че останалите четвърт финали са Пирин Гоце Делчев срещу Локомотив Горна Оряховица. Като победителят от този матч и между тези два отбора ще се класират за финалната четворка. Отлична намеса на Ивайло Костов след този хълбочен изстрел на Георги Стоянов. А в другия поток са Чардафон срещу Асти и Спартак Плевен срещу НСА. Финалният турнир за Купата на България ще се проведе на 14 и 15 март до година. Все още не е ясно къде, зависимост от тези отбори, които се класират за топ 4. Отново постепенна атака за Локомотив. Задържане сега от Димитър Стоянов. Ще има наказание тук, точно така. Две минути за пилота на Спартак. Прирост за 14 на 12 за червено-черните. Те са и в атака. А имат и числено предимство на терена. Смяна на местата. Тансериус Ню. Ще мине в дясно. В ляло отива Теодор Димитров. Балчев. Отлично успява да финтира и във въздуха отбелязва шестия си гол. 15 на 12 за Локомотив. Бавно и методично железничарите започват да дърпат напред. Ще имат ли сили отново да отвърнат на удара хамбалистите в бяло? Със сигурност ще и чакат няколко секунди, за да се върне техния съотборник на игралното поле. Георги Стоянов на върха на атаката. Сега Йордан Попов взема неговото място. Доста по-високи са хамбалистите на Локомотив. Трудно ще е. По-малко използват крилата. Мартин Тодоров сега бе фаулиран. Тук прекъсване. Да, виждам, че взима Веселин Станков. Твърде рано, както и в първото полувреме в тази седма минута, при резултат 12 на 15. Нищо не е загубено в този двобой. Малко по... така, като че ли падна напрежението през второто полувреме. Много емоции бяха през първата част. Много пропуски и прекрасен намес още веднъж да похваля двамата вратари. Михаил Пенев на Локомотив. Сега и Ивайло Костов добре се включва. Неговия колега. И разбира се Ерсин Хюсин. Трима вратари са на разположение на Веселин Станков, освен Хюсин. Там са още и Николай Петров и Емелиан Стефанов. Да, дава някакви указания Веселин Станков. Да видим сега как ще ги претворят в игравала ситуация неговите възпитаници. Спартак продължава своята атака от 9-я метър. Вече в пълен състав. Това беше и целта явно за Веселин Станков. След завръщане на неговия състезател Тансериус Ню притеснява Йордан Попов, който сега безпрямо Костадин Иванов. Твърди един отбор, но в рамките на позволеното няма груба игра.
Живко Димов опита пробив и той бе спрян тук. Пасив вече. Йордан Попов бележи петия си гол. Той е реализатора за Спартак. 13 на 15. Този път Пенчо Рачев. Първи гол за него. 16 на 13. Веднага е възстановено след туквото. Както успях да разменя няколко думи на почивката с помощник треньора на Локомотив, известният национален вратар Иван Иванов, че за първи път от доста време насам се получава битка за Варна. Той спомена сега Живко Димов, бележи втори гол, 14 на 16. Та неговото мнение бе, че на Спартак това има шанса да спаси сезона, след като в първенството се движи една на 6-та позиция и далеко от топ 4. Има шансове, разбира се. Не всичко е загубено, докато Локомотив абсолютен лидер с пълен актив и хегемония. 5 поредни купи и 3 шампионски титли. Отново прекрасна намеса на Ерсун Кюфин. Георги Стоянов бързат сега хамбалистите на Спартак. Ще успеете да намерят още веднъж. Делян Илиев. Втори негов гол, 15 на 16. Връща се интригата отново. Чувате и публиката. Наистина, отдавна не сме присъствали на толкова залежещен и успорван двубой. Особено пък с участието на шампиона и на купата Локомотив. Свикнали сме отново неговите двубои да приключат. Интригата да пада още до 15-20 минута. Но можем да отбележим, че тази година Локомотив не е толкова убедителен, въпреки че е едноличен лидер. Няколко трудни победи за червено-черните. Бяха на прага да загубят от Пирин и това във Варна. Сега Балчев отбеляза. Две минутно наказание за Живко Димов. Отбелязваме седмия гол на Балчев. Получи се някаква неразбория там. 17 на 15 за Локомотив. Правим и добро впечатление, че Георги Стоянов, който е така най-експанзивният от Спартак, призовава към спокойствие своите съборници, които отново са човек по-малко следващите две минути. И сега, ако успеят да запазят статуквото, със сигурност ще задържат и интригата с 5 души. Да, но Делян Илиев се разигра. Трети гол за него. 16 на 17. Адмирации за Спартак. Не само, че ни бавят и играта, а дори атакуваха, успяха и да върнат още един гол. Много интересно са разпределени на битките. Вдясно от мен тази на Спартак, вляво на Локомотив. Така че при всяка една от атаките има аплодисменти. Станислав Добрев, който отдавна не се бе разписвал, бе фаулиран сега. Ще има ли ново отстраняване и Спартак да остане 4-ма? Не. Размина му се на Делян Илиев. Но Балчев сега ще има възможност отново да увеличи голове си актив. Хюсин срещу Балчев. Този път нападателят е точен. Осми гол за него. 18 на 16. Георги Стоянов. Не се разбраха тук с Димитър Стоянов и възможност за Тансерус Ню. Първи гол за него едва в тази 40-та минута. 19 на 16. Видяхте за около 20 на секунди две поредни попадения за Локомотив. Едно неразбирателство и сега Георги Стоянов ще си почине. Не се разбраха с своя съотборник с номер 11 и видяхте какво се случи. Жалко, жалко наистина се борят мъжки хамбалистите в бяло. Йордан Попов, 6-ти негов гол, наистина много силен матч за него. Виждате колко бързо изпълниха центъра червено-черните. Там сериозно. Силова атака е оцелена сега на Добрев. Нападение. Отново са на крака и двата треньорски щаба. Атака за Спартак. 17 на 19. Ще имате възможност отново да се доближа плътно до
своя градски опонент. Естествено, отдавна не се бе случило в средата на второто полувреме да има интрига срещу между тези два отбора. Йордан Попов и отново е точен. Седми гол за него. 18 на 19. Голяма радост. Надъхват се хамбалистите на Спартак. Ще има и две минути наказания. Да видим кой ще бъде наказания. Номер трети. Николай Николов, който преди малко се появи в игра. Сега отново ще седне да си почине. Тройна смяна сега виждаме. В игра се появява Теодор Добрев, Пенчо Рачев. Петима от Локомотив срещу шестима от Спартак при гол аванс за червено-черните. Наистина, драмата е пълна тук в залата на Първа езикова гимназия. Минутата е 42-а. Остават обаче още много-много 18 минути до края. Така че всичко може да се случи. Но наистина една победа на Спартак би осмислила сезона за тях. Докато отпадането им в турнира ти ги остави да се стрелокочат. Само в първенството грешка, сега опит за индивидуален пробив на Тансериусню. Георги Стоянов, хубав пас към и прекрасна намеса на отново върнали се на вратата Михаил Пенев. Мартин Тодоров можеше да изравни сега резултата. Не се получи. Виждате на каква скорост веднага тръгват и отново Тодоров е залепен за Балчев, който въпреки персоналното си покритие има 8 гола. Юсния. Отличен пас, прекрасно изпълнение. Комбинация с Балчев, който бележи 9-ти гол. Различни наименования има тази комбинация. Една от най-красивите. А пък когато завърши с гол, сега обаче Йордан Попов. Поредният поповен изстрел. 8-ми гол за него, 19 на 20. Наистина невероятен двубой. Невероятен, мога да кажа, въпреки многото пропуски. Раздават се не на 100, на 110 двата отбора. Виждаме как тежко дишат, минават покрай мен тук, но залога е голям. Финалната четворка. А с оглед на това, че отпаднаха отбори като Добруджа и като 8 Ловеч, които са сред водещите, поне в това първенство, със сигурност с амбиции ще бъде отборът на Пирин, ако разбира се, надявам се, преодолее Локомотив Горан Раковица. Като в другия поток, Чардафон е безспорният фаворит. Отново ще бъде спряна играта за да бъде почистена настилката. Смяна Живко Димов за мен е Мартин Тодоров. Като изненада, може би ще бъде достигането на топ 4 на втородивизионния Спартак Плевен, който приема състава на Национална спортна академия. Има реални шансове да направи това постижение за отбор от вторетния ешелон. 44-та минута на двобоя. Спартак 19, Локомотив 20. Имате възможност да наблюдавате пряко в ефира на BeOne Action TV. Най-драматичният четвърт финал от турнира за Купата на България по хандбал при мъжете. Червено-черните в атака. Тансериусно сега към Балчев. И отново невероятно изпълнение на номер 55. 10-ти гол за него. Не удържиме Балчев днес. Въпреки персоналната опека ще му бъде дарен кратък отдих сега. Два гола пред нея за Локомотив. Но пък има още 15 минути до края. Състав са и двата тима. Да видим сега какво ще измислят хамбалисти в бяло. В
Отново Николов с номер 3 се върна, след като изтърпя наказанието си Георги Стоянов. Заздравиха отбраната локомотивци и сега изпитват затруднения. Хамбалистин Спартак, технично изпълнение. Делян Илиев, какъв късмет, какъв шанс би казал. Отправи удар от крака на вратаря Пенев, той се отби от градата и попадна от 12 играчи точно в него. И при добавката, според на рефера Младен Белов, той бе фаулиран. Протестираха от щаба Локомотив Живко Димов срещу Пенев. И градата помага на Локомотив тук. Остава разликата 21-19. Чавдар Чернев сега. Поиска прекъсване. Такъв доста сюблимен момент. 45-та минута в средата на втората част. Явно трябва отново да се успокоят много страстите. Жалко, жалко пропуснаха и двата отбора. Локомотив да поведе по-убедително. Спартак да изравни и дори да излезе напред. Но всичко вече е минало. Сега да видим как ще се справят в последните решителни 15 минути на тази среща. Номер 10, виждаме в игра се появява и Галин Найденов за Локомотив. Много емоционален е Чавдар Чернев. Явно имаха претенции към това отсъждане на Младен Белов. Четено това попадение, тъй като е престъпил 6-метровата линия. Отново скочиха от щама на Локомотив. Георги Стоянов сега наистина не се определено ми харесва как успокоява установката. Обикновено той се нуждава от успокояване, но днес явно запазил ходно кръгве. 2-минутно наказание сега на отново на Галин Найденов. Отново протести от щаба на Локомотив към делегата на Българска федерация хандбал. Явно за обаждане или за обида, може би. Галин Найденов е отстранен. Червен картон видяхме. Целият щаб на Локомотив е на крака, недоволен. До съдийската маса трябва да се намеси делегата Митко Добрев от Добрич. Обяснява сега защо е постъпил така Младен Белов на Чавдар Чернев. Трябва да напусне залата Галин Найденов. Хваща се за главата. Нямаше как да разберем тук точно какво се е случило между двамата. Но в крайна сметка решението е Галин Найденов с номер 10 от Локомотив е отстранен след червения картон и няма право да се появи повече в игра. Локомотив временно ще бъде с човек по-малко. Отново добра възможност за Спартак. Не са доволни. Виждаме, че Чавдар Чернев ето сега и Галин Караджов е на съдийската маса. Консултации с делегата на Българска федерация хандбал. Да се надяваме, че земеприятни сцени ще бъдат забравени бързо и отново ще наблюдаваме мъжки хандбал между двата отбора. Георги Стоянов, игра се завържда и Димитър Стоянов. Със сигурност ще опитат сега с... Сега бе отсърен фал в нападение. Да,
Пилотия по усмете гитките и на двата отбора. 21-19 за Локомотив, 13 минути преди края на добоя. Има още много време. Така че всичко може да се случи. Тансериусню. Загуби топката. Грешка сега и на Теодор Добрев. Възможно за контратака. Трима срещу вратаря. Михаил Пенев, Георги Стоянов, четвърти гол за него. 20-21 отново на един гол само е разликата между двата отбора. Едоси се сега Чавдар Чернев за тази лесно загубена топка. Живко Димов сега е плътно до Балчев. Отново Локомотив, човек по-малко, но ще мисли за атака със сигурност. Тръгна напред Балчев, очакваше подаване. Не се получи възможност тук по крилото. И добро изпълнение този път на Теодор Димитров. Трети гол за него. 22-20 за Локомотив. С човек по-малко, адмирации за червено-черните. Успяха да отбележат гол. Да видим сега какво ще бъде обсъждането. Лошо се удариха колената. Може би Делян Илиев и виждам, че има състезател на Локомотив на терена. Да видим кой е той. Пенчо Рачев може би е това. Ще се наложи на местата и на медицинското лице. Истина неприятен момент. След този сблъсък един от най-опитните на терена от златното поколение на варненския хандбал. Ще бъде забразено мястото. Изправя се Пенчо Рачев. Да видим дали ще продължи. Най-вероятно ще бъде заменен. Аплодисменти сега от публиката на Локомотив. Накуцвайки ще напусне номер 23. Дано да не е нещо сериозно. Ще го видим до края в игра. Балчев на него място. Пасен 9 метра ухвърляне е полза на Спартак. А Локомотив продължава да бъде човек по-малко. След наказанието, което получи техния съотборник. 22-20. Да видим сега какво ще измислят камбалистите в бяло. Йордан Петков е основният реализатор с 8 попадения до момента. Дали отново той ще се нагърби? Не този път Делян Илиев, но Михаил Пенев се намеси отлично. Опитат да бъде спрян Балчев, не успяха. Теодор Димитров обаче и този път невероятен Ерсин Хюсин. Две минути наказание ще има сега на Гарин Стоянов, на Георги Стоянов, тъй като в момента, в който се извиси да стреля Теодор Димитров. Той го фаулира в гръб. Числено равенство, но съвсем скоро Локомотив вече ще е с човек повече. Виждате как се сменят ситуациите една след друга. Сега обаче да запази равновесието. Веселин Станков рискува и вади своя вратар. Ерсин Хюсин. С шестима полеви играчи и без вратар играят в момента Спартак. При каквато и да е била грешка от тяхна страна, ще има възможност шут града. Ще успее ли сега на празна врата? Да. Отлично изпълнение на Теодор Добрев. Много добре се ориентира в обстановката и в много важен момент. Така е, риск печели и риск губи. Рискува Весени Станков. Нямаше какво да направи Ерсин Хюсин. Влезе, тръгна спринт към своята врата, но много добре видя ситуацията Теодор Добрев и от собствената си половина успя да прати топката от празната врата на Спартак. 23-20. Белите са в атака. Няма да бъде зачетен този гол, тъй като Димитър Стоянов също пристъпи линията. Десет минути до края на този двобой. Локомотив отново, така бих казал, дърпа с оглед на равностойността на този двобой с три комфортни попадения. Чувам сега подкрепа и за феновете на Спартак.
които трябва да удържат тази атака, но не успяха. Балчев, 11-ти гол за него, наистина е неудържим. 24-20 и като че ли тук в тази 50-та минута можем да кажем, че носителят на трофея прави сериозна крачка към класиране на финалната четворка. Който и да победи, адмирации за другия отбор, наистина изключително мъжки сблъсък. Отново към Георги Стоянов. И Йордан Попов, това са двамата лидери в тима. Сега няма да рискува Весени Станков, все пак остави Есен Хюсин. Живко Димов, човек по-малко, ще успеят ли да символичните домакини да стигнат до гол? Локомотив вече е в пълен състав. А виждаме сега Георги Стоянов, отлично се включи. Но бе фаулиран от Костадин Иванов. Не, Балчев е този, който е нарушил правилата. На земята е хамбалистът с номер 10 в бял екип. Отново, може би ще се наложи или не. Ще се изправи Стоянов. Отново глътка въздух и за двата отбора. Извинява се сега на Костадин Иванов, на Георги Стоянов. Няма не е сериозна травмата. Много прекъсване. Сега Пенчо Рачев най-вероятно няма да го видим в игра до края на двубоя. Виждам, че отново медицинското лице е до може би нещо около десния глезен е проблемната зона, но виждам, че вече е свалил маратонката си, така че със сигурност Локомотив и наставника Чавдар Чернев няма да може да разчита на най-опитния си играч последните 10 минути, но с оглед на това, че има 4 гола аванс, 24-20, които сега могат да станат 3 обаче. Ако този, който изпълнява 7 метра от ухвърляне, успее да преодолее Михаил Пенев. Тоест, обсъждането бе в полза на Спартак, но не 7, а 9 метра ухвърляне. Не останах с такива впечатления. Така че при 20-24 Спартак ще се върне ли отново в матча или при един евентуален пропуск вече ще се наклонят везните. Възможно сега тихотик много добро изпълнение на Мартин Тодоров, трети негов гол, 21-24, не се предават белите. Втора минута започва на този двобой. Сега и чака да посъдим тази атака на Тансериус, който бе фаулиран. И ще има отстраняване отново за играч в бяло. Най-интересният чеп в финал от турнира за Купата на България по хандбал при мъжете. Спартак 21, Локомотив 24. Залата на Първа езикова гимназия. Отново Георги Стоянов е наказан за 2 минути. И Балчев е на път да реализира 12-тия си гол, ако успее да преодолее сега влезлия. Това е Петров. Прави го. Наистина. Неудържим е Бранимир Балчев. 25-21 за Локомотив. Има време още. 8 минути, 4 гола разлика. Ставали сме свидетели на много обрати. Но просто като че ли силите вече се поизчерпаха на хамбалистите в бяло и едва ли са се предали. И можем да не обележим, че далеч по-равностойни състателите на скамейката на Локомотив.
шампион и носител на купата. Имат и доста по-опитни играчи в своите редици. Много добро изпълнение на Йордан Попов, който бележи деветия си гол. Топ-реализаторът за Спартак, 22 на 25. Борец е мъжки момчета Весенин Станков. Трябва да им ударим заслуженото. Публиката сега ги поздравява. 53-та минута на този двубой. Три гола аванс за носителят на трофея, който е в атака в момента. Белите с човек по-малко. Балчев сега не успя да задържи топката. Изплъзна му се от ръцете и възможност за Спартак, който противно на очакванията с човек по-малко има възможност да стигне до втори гол. А сега вече и в пълен състав. Няголов с номер 14, който много малко не сбе на полето. Градата обаче спаси Михаил Пенев. И тук доста здраво заставане направо на пътя, ако седи Иванов на Мартин Тодоров, като в стеналя се удари дясното крило на белите, но решението е само 9 метра ухвърляне. Доста здрава битка там около 7 метър. Завръща се Георги Стоянов и може би той ще се опита сега да завърши атаката. Не по крилото. Браво на Дилян Илиев. Четвърти гол за него. 23 на 25. Две поредни попадения за Спартак. Отново се риски сигнал. Бранимир Балчев от ТОБ на път да сгреши, но коригира се в последния момент. 6 минути до края. 2 гола разлика. Е, наистина, виждаме от всичко в тази среща. Надявам се, че оставате доволни. Има интрига до последно. Станислав Добрев сега бе задържан. 9 метра ухвърляне. Не бързат вече червено-черните. Тетен Сериус Нил. Прати топката в мрежата. Преди това имаше сериски сигнал, така че попадението няма да бъде признато. Остава същия резултат. Не е доволен Чавдар Черния. Балчев сега. Отново Тан Сериус Нил. И прекрасен е Син Хюсин. Наистина, тотална доминация на вратарите днес. Хюсин и Пенев са герои. Грешка на Георги Стоянов. Малко късно обаче бе отцелен този фал. Йордан Попов. Ще успее ли Стоянов? Успя да задържи топката. Буквално върху него се сгромоляса Костадин Иванов. Тежкият пилот. И двамата са доста здрави. Сега нормално е да бъде почистен на същото място на стилката, тъй като и двамата са много потни, се приземиха на пода. 5 минути до края, уважаеми зрители на BOMB Action TV. Наистина очаквахме този сблъсък в морската столица, но чак такава интрига. 23 на 25. Можем само да си пожелаем още такива мачове. А това, между прочим, ще бъде и последния хамбален двубой за 2019 година в нашия ефир. След кратка пауза за коледните и новогодишни празници, на 11 януари отново се подновява шампионата. Но програмата все още не е ясна. Така че ще имате отдих около месец от хамбалните страсти. Сега обаче да се върнем терена за последните 5 минути. Тук Георги Стоянов сбърка елементарно в много важен момент. 23 на 25 и възможност за стопет отново пасива на своя съперник. Ето, такива малки нелепи грешчици може би ще костват. Там сериозно не успя да пробие. Добрев обаче добре се пласира с тази отскочила топка. Балчев трима срещу него. Грешка на Станислав Добрев в последния момент успя да и отлично изпълнение. Много важно отново. Трети гол за Теодор Добрев, но какви попадения в много важни моменти. 26 на 23. Силова атака сега на Дилян Илиев. Си или всичко, или нищо. Ва-банк тръгнаха напред камбалистите на Спартак и
бяха наказани веднъж, сега да видим дали ще го сторят червено-черните още един път. Няголов се появява на терена, почивка за Дилян Илиев и Здравко Славов. И отново Теодор Добрев, много важно негови попадение. Ядосва се Лисени Станков. Четири гола за Локомотив и все по-близко железничарите до топ 4. А много бързо се отчаиват хамбалистите на Спартак след някои попадения. Виждате как им пада тонуса. Трябва да продължат да опитват. Отличен пробив на Георги Стоянов. Разписа се, но сарийски сигнал. Няма да бъде зачетен този гол. Три минути до края. Да ни кажа, че почти невъзможно да стане обратно. Да видим сега Живко Димов избърза стреля и мисля, че тук някъде може да поздравим носителят на трофея Локомотив, който сега взима тайм-аут. При 27-23, преди малко видяхме, че Вдар Чернев на ръба на нервна криза, Веселин Станков пък го видях преди секунди, къде си изкарва яде на една от бутилките с вода. Надявам се и двамата след броени минути да станат до мен, да закажат своето мнение след този наистина мъжки зрелищен и оспорван чепър финален двобой. Виждам, че и Пенчо Рача вече е на крака, но няма да влезе. Няма и смисъл, разбира се. Оправдаха се очакванията този път. И ако всичко се развие нормално и в останалите срещи, така очакваме в средата на месец март спора за трофея отново да защитава Локомотив срещу евентуално отборите на Пирин, Чардафон и може би Спартак Плевен. Това са мои разсъждения, разбира се. Малко повече от 2 минути, но мисля, че срещата се доиграва вече, тъй като Локомотив не бърза. Комфортен аванс от 4 гола. Пак да уточня, че за Локомотив това не е комфортен аванс, с оглед на ситуацията сега. Няма да бъде зачетен този гол на току-що влезлия с номер 14 Лазар Лазаров, който се появява за първи път. Чавдар Чернев пусна и тези играчи, които не са влизали в игра. Нарушение срещу Стоянов сега. Прави чест на камбариста с номер 10, че не се отказва. 2 минути до края. Живко Димов. Да, заради своите фенове трябва, но още една грешка. Падна настроението в отбора на Спартак. Тансери Сню. И тук невероятно спасяване на Ерсин Хюсен. Трима бяха срещу него. Но влезлия Грозев се разписва за първи път този двобой. Прави резултата 28-23. Но вече е ясно кой ще е победителят, но трябва да фиксираме все пак крайният резултат. Поздравяват се вече в скамейката на Локомотив. Ще имат ли сили и възможности поне да върнат още едно попадение. Камбалистите на Спартак дадоха всичко от себе си. Трябва да ги поздравим за съпротивата, която оказаха на най-класния отбор у нас. Георги Стоянов към Йордан Попов. Видим, ще има ли отстраняване сега. Навлязахме вече в последната 60-та минута на двобоя. Двамата съдии са на мястото на ситуацията. Все още е на земята Йордан Попов. Да се надяваме, че няма нищо сериозно. Накуцвайки и той ще напусне. Наистина доста травми. Пенчо Рачев, сега Йордан Попов. Червен картон. Втори червен картон за Теодор Добрев. Много интересно. Двама хамбалисти на Локомотив бяха отстранени в този двобой. Два червени картона за Теодор Добрев, който трябва да напусне залата 50 секунди преди края, и на
Галин Найденов с номер 10, който се появи съвсем за малко, но пък успя да се заработи червен картон. Помним, че Теодор Добрев след поредните си две отстранявания, явно сега е превишил вече лимита. Двама бяха в битката там, но явно той е този, който е нарушил правилата, тъй като и Костадин Иванов бе там, но съдиите бяха близо до решението, до мястото на ситуацията и надявам се, че са преценили правилно. Топката ще остане във владение на Спартак, а Локомотив ще завърши срещата с човек по-малко. Не, че има някакво значение. Просто трябва да фиксираме само крайният резултат. Сега виждаме, че и президента на Спартак Росен Добрев отправя упреци към делегата Митко Добрев. ...28-23, последни 50 секунди. Много се забавиха тук нещата. Подобена играта. Да видим сега, Спартак ще завърши ли с гол. Тази може би последна атака в този двубой. Отлично изпълнение и този път Димитър Стоянов, много технично, аплодисменти. 24-ти гол за Спартак. И Кансериус, но е точен. Бей е напуснал вратата си Ерсун Кусин. 29-24. Виждате сега много интересен момент. Засили се доста силно Ерсун Кусин. И той изпуска нервите си. 29-24. Последни 20 секунди. Успокоява ги Георги Стоянов. Последна атака в този двубой за Спартак, но трябва да честим, че Локомотив защитава трофея си и ще продължи го защитава финалната четворка през 14 и 15 март до година, а за Спартак остава отехата, че се противопостави на своя градски съперник. Последни секунди ще успеят ли още веднъж да отбележат и отлично изпълнение в тази последна секунда. 13-ти гол за Бранимир Балчев. При резултат 24-31 приключва този двобой. Виждате бурната радост за състава на Локомотив. Много важен двобой. Сега първи до мен е честито на Чавдар Чернев. Господин Чернев, емоции имаше днес. Наистина получи се битка. Все пак се доволен, продължавате напред. Доволен съм изключително от тези невероятни момчета. Поздравявам ги, за разлика от отбора на Спартак. Днеска съм много емоционален, матча беше такъв. Два червени картона. Те за мен лично опорочиха матча. Всяко отсъждане беше в тяхна полза и в нашия вреда. Но искам да заявя, че каквото и да направят, този отбор няма да бъде победен скоро. Така все пак, една успешна година изпраща Локомотив. Успешна. Така са последните три, ще продължаваме по същия начин. Благодаря, че вдав Чернев успех. И Веселин Станков сега се насочва към мене. Надявам се да бъде малко по-спокоен. Господин Станков, Чавдар Чернев бе много ядосан след двобоя, въпреки че отборът му продължава напред. Предполагам, че и ви трябва да съжалявате. Прекрасен матч, залежащи двобой и реши се буквално последните минути. Ами така е. Сега веднага след матча емоциите бушуват. Ако трябва да съм реалист, равностоен матч, много пропуски от наша страна. Мисля, че в един момент те натежаха. Локомотив са по-обиграни отбор. Имат много по-голямо самочувствие, много по-големи, нали, победи от нас. Успяхме да сме равностойни около 50 минути на тях. След това малко се сринахме от пропуските, умората дойде и мисля, че накрая... Остава ви първенството? Да, остава ни първенството. Все пак купата се играеш в един матч и бяхме длъжни да подготвим най-добрата техника, тактика и най-добрите изпълнители, за да се представим достойно. Все пак е четвърт малко по-българи. Пожелавам успех през 2020 година. Това беше Веселин Станков. Така, уважаеми зрители на BOMB Action TV, Локомотив победи Спартак и се класира за финалната четворка. От мен и от целия екип и пожелавам приятни минути. От 18 часа очаквайте пряко и Национална лига по футзал.